Здравейте, ние сме Twins Fishing и днес отново прекарахме един пълноценен ден на реката. Станахме рано и решихме да почнем от моста на болницата, където още с пристигането брат ми успя да закачи 2 риби, след което бавно се изкачвахме нагоре и да ви кажа, направо ги сцепихме. Останете сега, за да разберете сегашното състояние на реката, дали кълват големите балкански пастърви американки. Айде, чао! Също може да видите, че строежа на бента е приключил. Беше насипан голям земен насип, почти на 2/3 от реката преграждаше, докато направят един канал, в който се отвежда водата, но вече този строеж е приключил на това място и реката е бистра. Аз е сега почнат. Ето, че аз фанах на вобривче. Брат ми фана. Добре, явно няма значение, че ми събират мухи рибите. Тя ме сега да му помогне, но по-скоро да го снимаме, защото помощ не мисля, че му трябва. Ставаме въдицата тук. Тази го е нападнала и се е затърмъчила. Не, ама се е затърмъчила, нападнала го и се фанала. Ама бе. Пусни малко аванс. Закачил е за... той е... Ей, той е без да иска да е закачил. Сега ще... Виж така. Тя нападна, ама... Да, явно се е извъртяла нещо. Първата риба е в кепа. Ето, че първата балканка излезе. Нека да я пускаме сега. Айде, отивай си. Опа, айде. Опа, айде. Съживи си. Айде хора, ще се видим при следващата риба. И да, айде. Ето, че хванахме първата риба още с идването, въпреки че забелязахме, че рибите обират някакви еднодневки отгоре, но явно това няма да попречи на спиринговия риболов. Хора, преди аз да сложа на флатвайчето, ще пробваме и това риджи, тук в бързата вода, която я виждате пред мен. По-спрескано е, затова ще бори течението хубаво и няма да го свъря.
Айде ще го пробваме с 2-3 кастера, ако не стане нищо, сменям на Flatfly. Снимам. Ела го кепи. Балканка. Ай ще му кепна рибата са, хора. Хубава балканка. Чакай, сплашай. Чакай. Чакай, че има да сперя. Абе ще скъса, ако я дръпна още малко. Долу. Ето, че фанахме и втората риба. Люпенето на мухи не попречи на рибора. Ето, че фанахме втора риба. Нека да я пускаме сега. Вижте какъв красив балканец. Айде. Завира се. Отива във вира. Тръгна. Ами хора, явно аз ще трябва да сложа този вобер, а той не е друг, ами точно Jackall Flatfly 50 SP. Този вобер през ваканцията ни доведе до много риби и явно днес ще е също такъв ден. Затова изгледайте клипчето, за да видите дали аз ще фана някоя риба. Брат ми явно ще ги разбива и днеска. Затова да, оставете с нас. Браво, але не, слагам на ясна този вобер. Този вобер е просто някаква машина. Не знам как го правят от Jackall, ама е нещо невероятно просто. Всъщност този път е на триколор. Пак на Jackall вобер, но друга серия, триколор. Големия, нали? Да. То колко да е голям? 50 няколко сантиметра. Ето е рибата в кепа. Ще откачаме и ще я вършим обратно. На флатфлайчето ми се щупи куката, затова реших да сменя на триколор. И ето, че излезе на него рибка. Ето, нека да я пускаме сега. Отиде в бързо. Айде. Ето, докато гледаме дали се е записала, баща ми фана голяма риба. Тази е наистина добра вече, да. Американка, май първата американка за ваканцията, по-голяма. Да. Вземи ми въдицата. Да, хора, първата по-голяма американка за ваканцията. Ето баща ми я бори. Сега ще се промъкна зад нея, обаче това водорасло ще ми попречи доста. Няма, тя не се е вдигнала, аз няма как да кепа. Ето. Чакай малко. Виждам я, обаче не... Сега. Че е това водорасло. Готово. Хора, тази клатушка лови само американки, пък воберите ловят само балканки. Предния път на тази клатушка изчупиха куката, а сега не знам какво изчупи, сега успяхме да фанем една миналогодишна американка. Малки има много, които... Я дай кохерче, се е закачило лошо. Хора, това е първата по-голяма американка за това лято. Сега леко само ще я бутнем във водата, замина си. Обаче искаме да ви кажем нещо за ето точно тази клатушка. Тази клатушка в момента е най-резултатната. Наяре, вижте какъв цвят е.
Бежево-розова е, да. Има малко лилаво по краищата. Миналия път нещо голямо изчупи куката, затова днеска преди да тръгнем я сменихме и веднага даде резултат. Баща ми почти на всяко утре мятане има удар. Айде хора, продължаваме да ги ловим и ще се видим при следващата риба. Айде! Ето я е, най-накрая. Най-накрая е, хора. Хубав балканец. Много хубав балканец, влизай в кепа. Откачи се точно преди да влезем в кепа, хора. Уникална риба. И ето е най-накрая да фана. Ето хора, сега тази прекрасна балканчица. Първата ми риба от много време от избяга. И познайте на кой вобер така фана. На кой, я го покажи? Много ясно, че е на Jackall Flat 50 SP. Фаворитът ни за ваканцията. Ето го тук. Просто невероятен вобер. Ако идвате насам и ако имате възможност да си купите този, със сигурност си го купете, защото, както виждате, лови много. Спасява капота. Да. Най-накрая се случи аз да фана риба. Тази риба наистина много ми вдигна самочувствието сега и мисля да продължавам да настоявам на този вобер, за да фана още някоя такава красива балканка. Айде! На помята. Що го дръпна, брат? Стига, брат. Що го дръпна? Защото помислих, че го захапа. Не, чакаш да последва. Снимам се. Ама не ги мъчи тия малките, трябва че ги веднага. Тя пак. Ето я! Добре, бе. Браво, бе. Чай тия кеп. Не, бе, спокойно, дай ми я. Хора, този вобер наистина дигам ръце от него. Няма друг като този, който да лови толкова много на реката в момента. Тази риба един път ми подгони и втория път, като заметнах, вече я фанах. Хора, тази риба има нещо много интересно на нея. Елате насам. Виждате ли тук как явно корморан или нещо друго е наболо и е заздравял вече напълно, обаче е оставил берег. Айде сега да пускам. Много хубава риба. Айде. Точно. Тя се върна точно там, дето е там. Оп! Една малка. Ето я, хора. Айде, хубава балканца, много малка. Снимам. Откачи се.
Ей на това вобър, че удари на трикорорчето. Сега ще се опитаме да фанем тази костенурка. Да ви я покажем, няма да мъчим. Хора, чакай, ще тръгна. Към тебе, ето. Ето, фаща. В кепа. Фанахме я, хора. Хора, костенурката ще я пуснем, защото няма какво да правим. Не можем да я вземем. Да махнем от тук. Да ви направя една снимка с нея. Twin Fishing ловят всичко. Американки, балканки и костенурки. Ай, махи се от тук. Най-вероятно ядеш балканки там да работя на колта пе. Чакай, махай, дай фани я махни. Хора, тази костенурка най-вероятно е била нечий домашен любимец, станала е голяма за аквариума си и се е свалили в реката. Не правете така, защото историята познава много такива случаи, в които хора си свалят домашните любимци и след това стават сериозен проблем и са така наречените инвазивни видове. Риба. Ета. Оп! Оп! Голяма е та. Въй! Трофи. Тофи. Айде, в кепа е. Въй! Много е голяма. Ура! Трофейна балканка. Вижте за какво става на въпрос. Айде, бягай. Вчера ми подгони същата, не успях да фана, обаче този път няма да ми се измъкне. Бягай в дома. Есо е. Ето е там. Наистина много хубава риба. Трофей. Ще я запомня за винаги, наистина. Много хубава риба. Айде. Уникална риба, хора. Направо ми изкара къл, като удари, виждаш са голяма вълна. Направих кратка пауза и веднага го взе, направо щеш да ми струши въдицата. Вчера съм я правил, направо се оплаших, че пак ще се щупи, направо не знаете за какво става на въпрос. Фанах и там, до стената точно на отново същия вобер, няма на кой друг. Сега продължавам да мятам по стената, за да видим дали ще изкочи още някоя такава. Дамяне! Оп! Айдете! О, добре бе! Хора, разцепвация. Гол сред гол е тук положението. Бягай от тук, че пак ще ми щупиш върха. Не! Да бе, ще успея. Брат ми си вързва ново FG. Докато аз ги ловя тука. Айде, еладе. Еладе. Малко прибързах с кепа. Айде, готова е вече. Оп! В кепа е и се откачи вътре в него. Отново много хубава риба. Ето, хора, сега ще се ходи тази рибка. Айде.
О, Петра! Ей, откачи са хора. Не знам дали видяхте как са стрелна. Ей, там точно отсеща. Хора, мисля да го сменя този вобер сега и да сложа един друг, защото просто ми омръзна прекалено лесно на него. Айде да видим кой ще сложим. Айде. Ето този отново с пендинг. Отново на джакал, обаче този път тайни фрай. Ей, малка беше. Ами хора, това беше всичко за днес. Благодаря, че изгледахте клипчето. Абонирайте се за нас, мачкайте лайк бутона, оставете по някой коментар и ни следете, защото ви очакват още такива клипчета от гостите и други реки по България. Пък и не само. Айде, чао!